Аз съм Лейзър БГ. С мен се включиха Стив, Дебелата путка и Атомик. И шибания педера. Сега ще правим изпитания на Майнкрафт. Майнкрафт Pocket Edition буди майките дева. През този епизод няма да говорим много глупости. Само ще пцуваме. И един от нашия клас го намази котка. Иска също да играе. И аз съм Сами, а това е педераса 1-2. Лас Вентура има ли някой са писал бе? Не, има само долната пучка, дебелата пучка. Дарк Вейдър. О, Дракону! А взела ми Дарк Вейдър. Майка ви дева! Това не мога да ме там, бе. Аз съм го минавал. Ай, ще ти го тура. Мамка. Майка ти го има удари. Ще бъде Сори. магазинките. Еба, тъпо съзнание, еба. Никой не мога да мине, само аз. Еба ли съм в газа, бе? Аз съм създателя на този сервер. Садна ли? Моквайте бе! Искам този клип А да... виж се, не знаеш, че Точно да не го пак мъквай търкам тебе. като вчерашния. Нали казваш, че тези неща мъквай тебе пак са такова. Това невъзможно си ми да так. Абе, стигна да го далече. Ама го? Майка ти да еба, про... Без такива. Тук ще... Глупости, уе. Аре, тук ще сложа едно купче дърт. За малко повече. Ефект. Това ще бъде Него в... не да е будала. За тебе съм Селве, сложа на куче. Я знаеш до къде стигнах, почти до финала. Се ови. Те бия, бе, прости. Ола, нещо. Сете ли са? Да, бе, опа и селвищата. Точно, дете. Дед беше ти аз, е там. Вижда това колко. Не, този сервер няма да стане. Аре, Да го мина. Ам Селве, бях стигнал, ама някой ма бутна. Майка. Гледай сега. 3, 2. Излизай от сервера, излизай. този сервер не може да се мине. А тя е будала. Сега ще пусна малко повече. Включил клипа. Ще го е в путите Това е 2 ме. минути. Ще му е в путите. Започвам нов клип. Оти пцуваме. Ай, ще я. Аре, значи, На Survivor може. започвайте да събирате дърво. Аз ще правя една Да, ти ще ми кажеш. Може да правиш? Ще сваляш гадже? Дисконектно. Той е мене. И мене. Прогеймър. много хора сме тук, е. 6-7 човека сме. А ние сме пас. Ти не ще приви. Майка ти котка. О, да бил Атомик. Не съм не, бе. Ще е в магазин. Твоята мамица. Пак. Твоята путка. Стига пътувате, тук не е, тук порно звезди няма. Давай Само имам една. Кой е? Ти. Майка ти. Аз съм и тук. За ти ба майката. О, дървенци иде. А кой му удари, бе? Майка ти путка. Ама виж, ме му удари, аз събирам дърво. Не знам кой, аз събирам дърво. Майка ти путка си Ай, детска какво му удръж, хареса. бе? Майка ти. Ами и такова, бе. Бубайко ти. О, майка ти. И един епизод ще го направим с зататки, защото аз съм победител. Стига. Защото знае кой ще победи. Кой е? Да, не трябва. Бием. Ще бъде в... Кай да се бием, бе. Тебе те прибием. Точно така. То се е психично. Прибивате ускора, знам. И ако ви е харесало... Кой е направил? Ако ви е харесало, не дейте да коментирате. Нито да харесвате, нито да се абонирате. Ако ви хареса, абонирайте Само се. себе. Правите чеки. Ако се... Абонирайте се редовно. Защото аз ще правя всеки ден почти нови клипове. И то тук в Даскало. И те ще бъдат много, И те ще бъдат... вярвайте ми. А състезание моето. По-голяма чекия. Добре, сега ще влезнем в един сервер. Не. Събрах дърво и ябълка има. Байряка, бе, о, байряка. О, байрак. Ей. Да пускам ли? Минигейм. Аре, пускай, бе. Минигейми. Прогей. Е, да ви Плати ли си днес за къде си? Здравейте, днес А? сме на... Майка ми да е ба! Ще ви Къде вървя, бе? А, да, тук е, тук е. ще ви дера пут.
правя нови. Много. Това е теглено състезание, ако искате Maps for Minecraft P. Майко, мене ми бъдно. Пишете run, давате надолу и го теглите. Точно така. Защото аз съм го теглил, това е моят телефон. Не бе, сега се овичката. Кой не му се удри овичката. по леве? Гелви! Майк ти газина. Гелви. Гелви ще викаш на майка. Гейви. Не ме барайте, имам най-хубавия меч. Има злато. Добре, какво са само удри? Имам даймонд. Модата. Ако имаш да има мечта пари без това. Я пък имам дървен сад. Я пък имам диамантен меч. Сад. Имам Шуем го. Аз путката. нещо да не те бе. Това е. Атомик падна от Майка лейзър да ви БГ. еба. Да ви еба путките да ви еба. Вай, се увиди. Ще прекратявам клиповете. Има 12 минути. Вай, това се увиди ето история. Прекратявам клипа. Не